up here because he's the crab boss and everybody was trying to hit him. So I got him and we made it up here. With the Tatsumaki killed him and now the people are just right there. They are not in here. And my friend will use this for... Oh my god, don't fall down. Skittish about that. What the hell are you doing? This is actually so cool. Ching. Искаш ли играм си, но аз съм твоето бебе, искаш ли? Мама, гугу, гага. Или аз и така да те гоня, айде. Ей, я! Не си играем, нали? Дай не да знаеш, че ти си по-бърз. Така е по-честно, нали? Да не внимай да ме паднеш. Ею. Дали... Дали може да... Чакай, отиди. О май гаш. Дани, ела. Чакай, ела. Искаш ли ей там да отиди? Не, ела до мене. Защо да един? Да. Един път беше. Да. Вау, колко беше. I like this. I love you. You will love me. Let's team up and kill Barney. Every time if you have this, I'm just gonna get you and get you up here and nobody's gonna get. Is your butt? It refuse. Yes. Nah, but what the hell? Then cause I'm up. Bro. Gee. Fulton! Не, това е фейк Fulton. О, не така. Не, това е Black. Това е фалшив блок. Аз ще го имам блок, но. Let's go! Ой, гизбам! Ще влезем в усата. Go! О, беше хубаво. Да, не си много голям, наистина. Знаеш дали ти ма фана, виж, чакай спри. Пу! Повръщаш. Да повървате. Какво има там? Тук можеш да падаш, но на другите две страни не е само и така. Кой ще сега ще ме удари по коленчето на ушки? Добре. Без ме удари и скочи. Сори. Денче, аз ще отида ей там. Не. Може да отида с малко отдолу. Добре. Отлясно долу. Не, Дан, ти няма да го покатеш. Аз не мога да фащам човек с мен. Гугу, гага. Ще доведеш. Идвам. Уи. Ще доведеш края на мама. Да. Гага. Дани, харесвам, Дани. Харесваш, Дани, ще го имаш инфинент. Всеки път, когато ти си боса, просто взимам, качвам те тук и казваме хе-хе-хе. Ти ма стресна, поиш някой до мене. Ей така. Somebody even can get up here. На. Я намерено. My God. Намери две. А сега съм далече. И номер 3. Ивко, малко по-близко ще гледат. И номер 4. Laser Class. Подскачи. Ошу. Ивко, бягай за това, Oh my gosh, I'm almost dying. Спет. Бе, без да ме биеш. Стига. Моето бомбастик паднал. Аз почти умрях. Аз тръгна до моето бомбастик. Не! Но бомбастик там долу. Не е честно, но бомбастик там долу. То ще умре. Ти умер. Стига, бе. Стига, че те качи. Кога аз до моят бомбастик е гръз. Сега може да правим каквото искаме. Клап. Искаш да клап? Добре. Чакай да видим клап. Къде е клап? Ико ти го намери. Добре. Дядя, опа. Откри ли го? Можеш ли? Чакай малко си Много си голям. О! Ден, ти ме гъшкаш. Не. Гъшкайте. Да. Чакай, какво имаш вътре в стата?
Виж, Дани. Чупен. Какво е това? Много е сладка, нали? Да. О, Това е устата моя красавичка. Не го е хубаво, нали? я. Искаш да правим нещо, например като Power Up? Айде. Let's sit down. Ще ме удари и там долу ще падна. Ела и тук, където ударих. Окей. Кой Сега, имаше? аз и там ще скоча. Я взимам. Don't скачи, че може така паднеш така. И там. Бягай, не бягай, ако ще... Не, ти си мъртв съвсем. Ти добре ли си? Не. Идвам. Give us the... Oh my god. Дани, Да. почти паднах ела при мен. Откъде ти можеш да удриш, ли? Гличнах се. Да не удари. Thank you. Аз просто се гличнах. Ти не си, нали си тук? Just glitch. Чакай, Stone Coffin. Не. И мога да покателя това. И това... Чакай. Харесва ли ти където качих? Чакай, да. Чакай, знам как. Уи. Да, как е. Да им харесва ли ти където качих, да не умираш? Да. Thank God nobody is hitting you. Black Flash, what? Искаш да направим Black Flash? Иначе дори аз разсъждвам за Black Flash. Сега може да убия малко. Може се върнеш пак. Не, добре, може да ме убиеш. Не да използва тази. Искаш да заборя. Добре. Не да използва, не да ме забаря. Shit. Гугу гага. Обима, аз ще се кача тук. Браво, ще звънявам. Обима. Ела. Скибиди Ошу. Добре си, не е зле. Спи колко ли. Идвам. Блоксвуд. Откъде излезна? Аз бия Блоксвуд. Ико, може да Соли Блоксвуд, спадим туда. Ико, ще мога да отида и там, ако искаш. О май гад, Блоксвуд са actually stupid. Искам да отидеш ей тука. Добре. Там ли искаш? Да, ставам тази. Добре. Как ми гличи? Да, аз пребивам Блоксвуд. Един каже, че вече не мога и това да правя. There's no problem. For me. Even somebody is trying to steal my kill. Bro, stop! Ще не си ти както другите. Видях. Някой отгоре ли беше? Не, видя някакъв. Плюс ми се превидя, съжалявам. Дани, това ще отнеме много време, затова това беше хора. Иска да ви покажа само как успях мога да стевна моя брат.